Отиваме при маман. Значи, ако обич... Ще припадаме ли това? Не, няма да припадам. Не желая ще да ви... разговарям. Намирате ли ме скандално, млад и хубав? Ама млад и това ще е. Вау! Това ли се шумяри? Да, да, започват, започват. Кризата започва. Ако сте ме хванали за някаква, значи такава, ваша подлога, където да се рете, няма да стане. Съжалявам. Маман видя, че с припадък този път няма да й се размине. И веднага се втурна към козета. О, няма да... Няма да се заключите. Чакайте, как ще заключват? След последната ни среща отправяхте телефонни заплахи към нашото поставено ли. Как беше? С глас от отвъното. Ще умреш. Искам да ни обещаете, че ще престанете да въртите вертепи и бардаци. Не ме обиждайте, моля ви! Моля ви! Вън от помещението ми! Спокойно, спокойно да не припаднем пък! Нападнаха ме, някакви тука са скарени. Господари на ефир. И ми е много лошо, и ако обичате и полиция, и линейка да извикате... Не стига, че върти вертепа, се обажда на полиция. А не се ли пита сега, че мога да ви отведат вас към Сливен? Недялка Георгиева. Маман! Недялка Георгиева, позната още като маман. Това е жената, скъпи приятели, която взима... ...от 2-3 месеца. Взима дарения и ги препродава, вижте. Иначе миловидна жена изглежда. Достолепна, върти вертепи, далавери. Най-възрастният пимп, най-възрастният сутеньор е това за мен. Точно така. Тия работи ще ги са дарения, вероятно ще ги препродавате, нали? Ви кажете, до кога смятате да я вършите тая работа? Ма вие нямате ли капка съвест? Как на тия години? Работа като работа, ще кажете, че е това. Чакай на друга. На един диван. Обичате и съм да лягате. Да, добре, ще ми направя място. Как се припада, когато дойдат господари на ефир? Първо слагаш ръка, за да мога да паднеш на нея. Да ви завия, ако трябва с нещо. Идеалце. Ако обичате, напуснете ми помещението. Сега за това, че дойдохте тук, ще си го получите заслуженото. Щях да си го получа заслуженото. Може ли от 15-ти етаж да ме метнете с торба, с домати, чушки и такива работи? Имам право на протести с обелки от домати. Аз имам право да протестирам с тези продукти, които са ми в наличност. До кога ще вършите? Господине, за каква работа ми говорите? О, хала ме агресивно! Напуснете ми помещението, не става! Помощ! Помощ! Кога ще въртите вертепа? Не, бардако, няма такова нещо, не ме обиждате, ако обичате, не ме обиждате. Как ме бута? Много бойна, бойна! Не ме обиждате! Бойна, строг! Ще ти кажа какъв вертеп! Марш от тука! Ти знаеш ли, че имам син като тебе и като те чуй? Той знае ли какви ги вършиш? Аз нищо не върша. Искам да дадете обещание, че ще спрете да въртите бардаци. Господине, не ме обиждайте, не въртя никакви бардаци. Добре, върте ми. Обиждайте, марш от тука! Марш от тука! Как ще ме обиждаш ти, бе, момче? Как ще ме обиждаш ти? Покойно. Марш от тука, ще ти обещам. Това е истина. Цър, бе, момче. Що продавате помощите, които получават? Я не ме обиждай, не се измисляй. Марш от тука. О, нещо много сме красиви. Някой имаш ли? Айде, чао. Чутката, чутката. Ли беше лошо, между другото? Я чантата ми подай да си взема там хапчетата. Чакайте, чакайте, ще подам, разбира се. Винаги за мама ще помогнам. Мама няма да ми казваш! Мама не... Пеперуда? Не знам кой! Каква мама ще ми викаш? Налейте ми на чаша вода да си взема за кръвното, че ми се дигна 200 на 300 кръвното. 200 на 300? Толкова е. Ето ви, заповядайте. Благодаря. Вие, Боби Ваклинов ли бяхте? Я, моля ви се, престанете, че чашката е тука да ни получите след люспите и малко водичка да ви промия мозъка. Да. Добре, няма да го. Чакай да ще ви пупна. Не искам да ме пипвате въобще. Толкова много ви мразя. Престанете да ме наричате маман. То е готино. С вашите предавания... Вие провокирахте някои от спонсорите тук, аз храня бедни деца, болни деца. Наистина. Един човек тук каза отвънка, че никакви деца не храните, никакви болни, възрастни, никакви... Аз имам доказателство.
А въобще идват ли някакви хора да получават помощ? Никой не идва. Знам, че издирват от много места. Полиция идвала много пъти, прокурорски решения и така нататък са се появявали тук в почтите. Непрекъснато има някакви известия. Едно селфи да си направим ли? Имате нещо? Едно селфи да си направим. Трябваше да ме да се обика туалетите. На никой не съм навредила, на никой не съм направила лошо, никой не е плакал, никой не се е оплакал от мене. Всички са доволни от мене и много хора ме обичат. Благодаря ви за театъра, благодаря ви за благодаря филм, обаче това е положението, господиня. Губите си времето с мен. До нови срещи! До нови срещи, горещи! Повярвайте! Ами, това е всичко, приятели! Уникална мама! Уникална актриса! Ей, злек! Жал да ти стане за жената, бе! Книги пише, помощи събира, масажи прави и, вощ, колко и други работи прави. Сега да се чудиш за прокуратурата ли е или е за бяла лясто и за тази жена. Аз предлагам да гласуваме, да я връчим една бяла лястовица. Ти представя, те 6 дейности ги съчетава в себе си тази жена. Аз друго се чудя. Ай, момент. Значи, след толкова репортажи, които направихме, 7. 7. 7 ти ги на брой, да. Как пак една институция ни се обади да ни попита, аджаба, какво върши тая жена, бе? Ало, господарки! Уникални институции! Ма защо да ни се обадят тези институции? Какво? Защо да ни се обаждат?